Елица е майка на 3-годишния Пресян. Смята, че затягането на мерките е необходимо, дори закъсняло решение. Не е съгласна обаче с затварянето на детските градини. Моят син Пресян посещава детска градина и той на ежедневна база среща с едни и същи дечица. Тоест няма го момента, в който излиза и се среща всеки ден с нови и непознати хора, както би могло да стане, ако аз, например, отида на заведение някакво или посетя бар. Елица и мъжът ѝ се грижат сами за сина си по време на пандемията. Имат опит след първата вълна, когато повече от 2 месеца са останали тримата вкъщи. И двама си работим от вкъщи и ще можем да си помагаме, да се редуваме. Няма да ни помагат баби или детегледачки, когато и двамата имаме по едно и също време някакви работни срещи, винаги можем да прибегнем до някое детско. Лиляна Бошкова е учител в детска градина. Има 40-годишен трудов стаж. Не се страхува да упражнява професията си по време на пандемия, но не е съгласна с новите рестрикции. Детските ясли и детските градини не бива да се затварят, а трябва да се ограничи броя на деца. В момента са между 22 и 25 деца. Трябва да се върнат само тези родители, които наистина имат необходимост децата им да посещават детска градина. Ако трябва да се излезе в неплатен отпуск до Коледа, ще се излезе. Директорите на училища определиха мярката като адекватна спрямо поставената цел да се опазят живота и здравето на работещите в образователната система. Знаем, че тази мярка ще доведе до затруднения на немалка група родители, ще доведе до проблеми свързани с реализация на дистанционното обучение на определени места, но това в момента е единственият и правилен начин, за да се спрат последиците при разпространяването на COVID-пандемията. Директорите от Съюза на работодателите в образованието увериха, че дистанционното обучение е само временна мярка. Ако се приложи, детски градини, училища и университети ще отворят врати най-рано през 2021 година.